Здравей! Благодаря ти за коментара към моя пост, свързан с кортизола и женските хормони. И записвам това видео, защото през годините се убедих колко важна наистина е подкрепата и малките стъпки, с които вървим към целта. Като човек преборил инсулинова резистентност пред диабетно състояние и свалила над 20 кг, сега вече е 20 години след това, с 2 деца повече, мога да ти кажа, че се чувствам по-добре от всякога и съм тук, за да ти споделя как успях да постигна всичко това, този баланс, който регулацията на нервната система и соматичните практики ми дадоха, защото благодарение на тях аз намалих кортизола, намалих инсулина, оттам регулирах женските си хормони, успях успешно да забременея и да износя 2 деца. До последния ден преди раждане, дори в същия, аз правих соматични практики и йога упражнения, защото съм също и дългогодишен йога инструктор, но соматика ми помогна да чувам тялото си на едно по-дълбоко ниво и също преборих проблеми, свързани с емоционалното хранене, дълбоко таени страхове, депресивни състояния, натрапчиви мисли, потиснати емоции, травми от детството, които отдавам до някъде и на това наднормено тегло, което ми пречеше, което пречеше на женските ми хормони и всъщност се оказа, че всичко е идвало от стреса, от високия кортизол. И ако и ти искаш да научиш повече за соматичните практики, за регулация на нервната система и как всъщност само с 15 минути на ден, дори по-малко, защото когато тялото ти свикне да влиза в този режим на успокоение, то знае кога един вид, образно казано, чашата е преляла и знае как да те върне отново в баланса. И затова искам да те поканя в моята затворена общност, която градя с много внимание, много любов и в която сме много прекрасни дами. Така че просто ми остави, че искаш да се включиш и ще ти изпратя линк към затворената ми група, да се присъединиш с нас и да поддържаме тази женска енергия. Там ще намериш много ресурси, които споделям по темата за регулацията на нервната система, за соматичните практики, за малките навици. Все повече ще споделям и в насока хранене, защото лично аз мога да кажа, че имам много опит в това и вече като международно сертифициран специалист в редица програми, аз съм тук да те поведа към този баланс, това спокойствие, които всъщност са вътре в теб и тялото има силата да се саморегулира, да се самолекува, ако му дадеш шанс. И начина, който аз открих, който ми прати Вселената, защото все повече се уверявам, че няма случайни неща, всичко е енергия, е соматика. И това е моята мотивация да споделя с теб и с всички прекрасни дами, които коментираха, че са готови. И този месец в моята група е посветен точно на женското здраве. Там ще намериш повече ресурси, ще откриеш записи, които сме имали от срещи на живо, също така сайта ми, който тепърва разработвам и в който споделям все повече информация и те приканвам, ела в групата и ако тя е полезна за теб, сподели я и с приятелка. Нека повече дами разберат, че има лесен начин да излезат от това състояние на би се или бягай и да се завърнат към баланса, към лекотата, към усещането да си жена, защото повярвай ми, в съвременния забързан свят ние все повече излизаме от женската си енергия. Мога да го кажа като човек, работил дълги години в IT сферата, когато много колеги и колежки ми казваха, че май тази сфера не е за нас. Ами да, с годините се оказва, че
аз изгубих женската си енергия и точно соматика ми даде тази сила. Там ще разбереш и повече за моя път, моя опит и мисията ми да предам това на все повече хора и то все повече българки. Така че очаквам те с нас. Остави ми коментар, искам, за да ти изпратя покана към групата.